Намасте, здравейте! Включвам се от читалище Веда, в което провеждам йога практиките си вече повече от 8 месеца, но както разбрахме всички, от понеделник ни затварят за 10 дни. Аз много добре помня миналата година, като ни затвориха за 14 дни, те се превърнаха в 2 месеца. Така че искам да направя обръщение към всички, които практикуват йога при мен, че аз ще продължа, но онлайн. Ние вече една година практикуваме онлайн понеделник, сряда и петък от 19 часа през затворена група Амала йога, онлайн йога. Всъщност практиките се провеждат през Facebook Room. Така че всеки от вас, който има желание да практикува, в смисъл да не спре своята практика, а да продължи занапред, може да ми пише на лично съобщение, може да ми пише на имейл amala.yoga777@gmail.com или в страницата, която поддържам, на която съм собственик, Амала Йога. Така че просто искам да ви призова да не спирате да практикувате йога. Аз на 20 в събота започвам едно йога предизвикателство. Подготвила съм го 30-дневно. Това са 10-минутни видеа с различна тематика. То се нарича Събуди тялото си с йога. Ще качвам всеки ден по едно 10-минутно видео в моят YouTube канал. Така че също така може да се възползвате и от това. Идеята се роди да запиша, да пусна това предизвикателство заради настъпващата пролет. И така, искам да ви кажа хора, че йога е здраве и нека всеки да намери начина си, по който да практикува, дали ще са 10 минути, дали ще са цели практики, по-така задълбочени, едночасови, дали ще е само пранаяма. Просто практикувайте йога, защото йога е здраве. Желая ви прекрасна вечер, вече е след обяд. Желая ви прекрасна вечер и бъдете здрави. Намасте!